Как от това разпределение получихме това? Флорплан доктор е тук и днес ще модернизираме следното разпределение. Апартаментът е 106 квадрата с 2 спални, дневна, трапезария, кухненски бокс, баня, тоалетна, мокро помещение и 3 тераси. Основните проблеми са отделен и твърде малък кухненски бокс, заврян си в кутийка докато готвиш, прекалено много тераси за квадратурата на този апартамент, цели 3, една нефункционална баня, малка мивка без място за съхранение. Двете спални са еднакво малки, няма място за многото дрехи и тесен, дълъг килер, който не може да се използва пълноценно. И въпреки многото носещи стени, можем да направим следните подобрения. Местим бокса в трапезарията и остъкляваме едната тераса, а освободеното помещение превръщаме в удобен домашен офис. Преместваме вратата на банята и оправяме разпределението й, за да стане функционално. Обединяваме тоалетната с коридора пред нея и оформяме втора пълноценна баня. Премахваме стената между килера и едната спалня и получаваме чудесна спалня с гардеробна зона. Добавяме врата, която разделя нощната от дневната зона и освобождаваме място за дълъг шкаф за обувки в коридора. В резултат получаваме модерен, удобен и максимално функционален дом, който отговаря на съвременния начин на живот. Ако искате да модернизираме и вашето разпределение, последвайте!